приятели, добре дошли в моят канал. Днес, както сте разбрали от заглавието на това видео, ще ви покажа как да се научите да правите едно упражнение. Ще разберете какво е то, след като изгледате видеото. В миналото видео забравих да ви благодаря за 69 абоната. Страшно много съм благодарна, за което много ви благодаря. И да, нека да започваме. Съжалявам, ако чувате страничните звуци, обаче аз гледам телевизия, дават геймърки. Мисля, че е нова серия, защото аз лично не съм гледала. И да. Упражнението, което искам да ви покажа е... Не. Сигурен съм, че тя флиртува с мен. И защо си мислиш, че си тя не аз? Ще ти покажа. Какво? И след това Сори. Така, за да можете да направите това упражнение, трябва да можете шпагат. Така трябва. Шпагат. Това е десен, страничен и съжалявам, но левият не мога да го направя, защото както разбрахте в миналото видео, паднах и имам синка на коляното, даже то вече взима да става нещо към лилаво и е много гадно. И да. Така. Втора стъпка. Намерете някоя стена и направете така. Да. Боже, този съм колко е смешен. Така, след това, ако искате, намерете някъде, за където да се хванете. Аз ще се хвана за дивана. Изхванете крака горе, след което си махнете ръцете и това ще ви помогне. Също. Обаче на мен не е удобно, защото тук е доста тясно. Да. Приятели, забравих да ви кажа нещо. След като направите така, опитайте се да дадете крака си по-напред. И да. И да, приятели. След което вече ще опитайте да го направите. Може да ви отнеме доста време, но все пак ще го научите. Даже може да помолите някой да ви го спомне. Вие самите. Леко телефон. Добре, да, нека почивка. Ще отидем на самолет. Не. Говорята почивка една от друга. Аз и ти. Чакай, какво казваш? Аз казвам, че ходим на училище заедно. Пишем си SMS-и по цял ден и после работим заедно. Може би това е просто прекалено. О, добре. Разбирам. Искаш почивка? Да, добре. Нека почивка. Да напиша ли песен за края на вашето приятелство? Това беше видеото днес. Ако ви харесва, дайте лайк и се абонирайте за моят канал.